Защо дори лек удар по лакътя може да накара цялото ни тяло да изтръпне и вярно ли е, че кожата ни може да вкусва горчевина? Днес искам да ви покажа факти за нашето собствено тяло, които звучат прекалено луди, за да са истина. Кои знаменитости могат да пречупват палеца си наобратно и защо оставяме отпечатъци навсякъде дори и с сухи ръце? Сега, отворете се един клаш вид фокус, за да може да концентрирате главата си и тя да може по-качествено да направи пъм. Да започваме. Започваме с основите на нашето тяло, а именно скелет. Знаехте ли, че думата произлиза от гръцкото скелетос, което обаче буквално се превежда като изсушено тяло? Чак десетилетия, че дори и столетия по-късно, терминът започва да се използва в смисъла, който го познаваме днес. Най-голямата кост в човешкото тяло е бедрената. Тя на дължина достига до 50 см при възрастните и съставлява цели 27% от ръста на човек. Бедрената кост е не само най-дългата, но и най-здравата. Тя може да издържи до 30 пъти теглото на тялото ни. За контраст, най-късата кост в човешкото тяло е разположена в ухото ни, и по-точно средното ухо. Тя се нарича стреме и е една от трите основни кости в човешкото ухо и е супер важна за слуха ни. Тази най-малка кост прокарва вибрациите от тъпанчето към вътрешното ни ухо. Размерът на стремето може да е от 2 до 3 мм. Знаехте ли, че тази същата костица е оформена веднага след раждането ни и повече никога не расте? Много хора си мислят, че зъбите ни са част от скелета, но това не е така, въпреки че са здраво свързани с черепа. Основна и много важна разлика между скелета и зъбите е, че нашите кости са жива материя. Те могат да се заздравяват сами. От друга страна, зъбите ни са покрити с емайл, който е най-здравото или по-скоро най-твърдото нещо в нашето тяло, но не е жива тъкан, т.е. емайлът не може да се регенерира сам. Може би всеки от нас е усещал и чувал едно скърцане или пукане от костите. То обаче по-скоро идва от ставите. В тях има вещество, което се нарича синовиална течност. Той играе ролята на нещо като смазка при движение. Тази синовиална течност много често съдържа газове и когато се движим, налягането им се променя, образувайки балончета, които пукаме. Понякога, особено с напредването на възрастта, пукането издава и износване на ставите, но най-често идва от именно тези мехурчета. Случвало ли ви се да си ударите лакътя на едно специфично място, което супер много боли? Цялата ръка направо изтръпва, че дори тялото надолу. Това специално място е известно като смешната кост, макар изобщо да не ни става смешно, когато го ударим. Всъщност, то дори не е и кост, ами улнарният ни нерв, който минава без защита през лакътя. При внезапен удар на онова точно място, унарният нерв е притиснат към костта на ръката и усещането е меко казано неприятно. Самото име смешната кост идва от игра на думи. На латински мястото е хуморус, на английски хюмърус съответно, оттам хумор и смешен. Има една кост в нашето човешко тяло, която не е свързана с абсолютно нищо. Това е така известната хилоидна кост. Тя се намира в предната част на шията ни, като е придържана единствено от мускули и връзки. Може да се учудите, но хилоидната кост е изключително важна за дишането, преглъщането и дори говора. При удушване, именно щупването на тази кост е важен съдебно-медицински признак, който патолозите използват, за да докажат наличието на насилствена смърт. Повечето от нас имат 24 ребра, по 12 от всяка страна. Но знаехте ли, че някои от тях се наричат истински, а други – фалшиви ребра? Истинските ребра са пряко свързани с гръдния ни кош, докато така наречените фалшиви се свързват с него чрез хрущяли. Някои хора обаче имат допълнително 13-то ребро. И това не се смята за аномалия, защото е доста често срещано. На всеки 200 човека един е с допълнително ребро. То не пречи, но има случаи, в които създава дискомфорт и се премахва. Нашето тяло изглежда напълно симетрично от двете му страни. Но дали наистина е така? При повечето хора има разлики дори в костите на ръката, която е доминантна. Например, ако сте левичари, лявата ви ръка ще е по-развита и по-здрава. Интересното е, че ако едната ви ръка е по-голяма,
то срещу положния ти долен крайник също е така. Малко известният витамин К2 помага на костите и на сърцето, но синергията му с витамин D увеличава концентрацията. Именно затова са включени в Клашвит Фокус заедно с екстракт от лайка. Една бутилка ще ви направи машини над учебниците или в работата. Пък отгоре на всичко, вкусът му с горска ягода е уникален. Всички вкусове от витаминната ми вода Клашвит са вече налични по магазините, но и онлайн. Линкче към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Преди години супер интересен случай се разиграва в САЩ. Учени откриват странна мутация в ген LRP5 и то при цяло едно семейство. Членовете му имали изключително висока плътност на костите и никой в родата не е страдал от остеопороза. В момента учените сериозно са се захванали с този ген и разработват лекарство, което да бори слаби кости или тяхното отслабване с възрастта. Знаехте ли, че не само езикът ни има рецептори за вкус, ами и кожата ни? По цялото тяло. Рецептори, които отговарят за горчивия вкус, са открити по епидермиса, но и също в стомаха и горните дихателни пътища. Тези рецептори обаче не са там за вкусване, както е при езика, ами за разпознаване на потенциално опасни вещества. С една дума, имат защитна функция. Случвало ли ви се да имате този неприятен звук, че дори и шум в ушите? Той може да е звънене, пищене, че дори и съскане. Със сигурност е доста дискомфортно, но знаехте ли, че реално звук няма? Мозъкът ни лъже. Това състояние се нарича тинитус. От латински – звънене. Нашият мозък, скъпи приятели, създава фантомен звук, който ние чуваме. Той може да е постоянен или да идва и да си отива. Причините за това могат да са многобройни. Стрес, високо кръвно, след дискотека и дори със стареенето през годините. Възрастните хора най-много се оплакват от тинитус, но ако го чувате и вие постоянно, е добре да посетите лекар. Добре, до тук разбрахме, че можем да вкусваме до някъде с кожата си. Но продължавам със странностите, защото сега ще ви споделя, че ние можем да виждаме с ушите си. Тази интересна особеност се нарича синестезия и е напълно реална част от животите на някои хора. Синестезията е неврологично състояние, при което стимулирането на един сетивен орган предизвиква възприятие при друг. Хората, които го имат, могат да виждат звуци, да чуват цветове и, колкото и странно да звучи, да усещат вкус, когато четат някоя дума. Често за някои храни се оплакваме, че са ги развалили или са доста по-гадни от това, което помним, когато сме ги опитвали преди години. Макар да съм съгласен, че много от производителите развалят стоката си, когато добият популярност, тук част от вината може и да е у нас. С течение на времето нашите вкусове се променят и възприятието ни за тях отслабва. Както знаем, езикът ни е изграден и от папили. Това са онези малки издатини, в които са наблъскани вкусовите рецептори. С напредването на възрастта ни обаче, вкусът буквално може да намалее наполовина. Между другото, абсолютно същото се случва и с носа ни. След 60-та ни годишнина, много по-трудно усещаме разликата между сладко, кисело и горчиво, когато го подушим. Дайте направо да си го кажем. Вкусът ни от детството научно никога няма да бъде същият като тогава. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересни факти за нашето човешко тяло. Вече съм ви разказвал, че пръстовият отпечатък и този на езика ни са уникални. Но знаехте ли, че тялото ни притежава и трети химически подпис? Това, колкото и странно да звучи, е потта. Химическият състав е строго индивидуален при хората и зависи от много неща, като например ДНК-то, начина на хранене, нивата на стрес, здравословното ни състояние и дори средата, в която живеем. Така и така се заговорихме за отпечатъци и сигурно сте се питали, защо когато пипнем нещо дори с суха кожа, ние ги оставяме върху предмета. Отпечатъкът, скъпи приятели, идва от естествени секрети, които се отделят от кожата ни постоянно. Това са предимно мазнини, смесени с малко пот и други вещества. Чудили ли сте се някога, от колко косъмчета се състои косата ни? Е, аз ще ви кажа. Средно около 100 000, като се има предвид, че е строго индивидуално при всеки човек. Знаехте ли обаче, че всеки един косъм има средно живот около 5 години преди сам да падне?
По време на нашия дълбок сън, между клетките в мозъка ни се отваря специално пространство, в което циркулира едно вещество. То се нарича цереброспинална течност и буквално измива токсините и други вредни вещества от мозъка ни като с мъркуч. Това действие е критично важно за мозъчното ни здраве и паметта. Затова дълбокият сън е толкова ценен. Карането на колело при по-възрастните хора е супер полезно, защото имунната система, дори след само 20-минутно въртене на педалите, създава Т-клетки. Това са вид левкоцити, които са изключително важни за здравето. След 20-та ни годишнина, между другото, производството на въпросните Т-клетки започва естествено да намалява. Това ни води към следващият факт, който гласи, че именно след 20-та ни годишнина имунитетът ни започва леко да намалява и затова трябва да се пазим повече. Това се дължи на тимусната жлеза, която започва да се свива като част от естествен процес. Тя е отговорна за производството на въпросните Т-клетки, но както разбрахме, чрез физическа активност можем да я стимулираме. Затова хората казват, че спортът е здраве. Кожата ни, особено в областта на пръстите и устните, съдържа рецептори, които могат да усещат вибрации от разстояние, включително и такива, причинени от звукови вълни. Тоест, ако застанете до една тон колона, вие може да усещате звука с пръстите и устните без участието на ушите. Известно е, че композиторът Бетовен, след загубата на слуха си, е използвал именно тези вибрации, които се предават по кожата и костите, за да чува музиката, която композира. Знаехте ли, че нашите очи имат вродената способност да виждат УВ светлина, но лещата я блокира? Бебетата и някои хора след операция временно могат да виждат и УВ спектъра. Ето така на вашите екрани щеше да изглежда света, ако виждахме УВ светлина. Кожата ни, скъпи приятели, помни, ако хронично е била излагана на студ или топлина. Съответно, може да промени кръвоносните си съдове, за да се адаптира по-добре. Например, при по-северните народи се наблюдава едно стеснение на кръвоносните съдове на лицето, което през зимата, както знаем, винаги е открито. Знаете ли кой е най-бързият мускул в тялото ни? Подказах ви. Мускулът, който затваря клепачите ни, се движи изключително бързо. Може да мигнете 5 пъти в секунда. Пробайте, ако искате. Пикочният ни мехур средно може да побере около 600 мл урина. Но чувството, че ни се ходи спешно до туалетната, идва още при 200-300 мл. Ако се хидратираме нормално и не прекаляваме, организмът ни може да напълни целия му капацитет за 9-10 часа. Знаехте ли, че има три вида сълзи, които отделяме? Базални са тези, които просто увлажняват окото ни и са най-малко солени. Рефлексни са тези в отговор на някакъв стимул, например дим, лук или пък други. Те са малко по-солени. Третият вид, наречен емоционални сълзи, причинени от тъга или радост, са най-солените. Най-дългият орган в човешкото тяло е дългото черво. Ако се разгърне в една линия, то може да достигне до цели 6 до 8 метра. Макар че е прилежно прибрано и подредено в коремната кухина, то е наистина доста сериозен мащаб. Много хора си мислят, че когато ги боли главата, всъщност ги боли мозъка. Но това е напълно грешно. Той, скъпи приятели, няма рецептори за болка. Именно за това хирурзите могат да правят мозъчни операции, докато пациентът си е в съзнание. Болката в главата, скъпи приятели, идва от околните на мозъка структури. Това са кръвоносни съдове, мускули на скалпа и на врата, имаме и обвивки на мозъка, синуси, нерви. Те са 100 причини. Тези неща реално ни болят, защото имат рецептори за болка. А за да се стигне до нея, може да се наблюдава стрес, възпаление и много други неща. Черният ни дроб е единственият вътрешен орган, който може да се регенерира. Той буквално може да израсне отново и да възстанови функцията си, дори ако 2/3 от него са премахнати. Целият този процес по израстване може да отнеме 2 или 3 месеца. Животът за някои хора е цветен, но за други е още по-цветен. И това е буквално. Някои индивиди имат допълнителен рецептор в окото. Това се нарича тетрахроматизъм и се среща главно при жените. Знаете ли, че тялото ни си има естествен часовник и той се нарича циркаден ритъм? В неговия ресор са нашите цикли. Например, кога ще ни се преспи, метаболизма, температурата на тялото ни през определената част на деня и още много-много други. Този часовник се намира в мозъка, естествено. Някои хора имат двойно сгъваен палец, като у мен, например.
Това е така известният палец на стопачията. Ставата генетично си има повече колаген и в някои случаи може да се измества с цели 90 градуса назад. Известни личности като Адел, Джесика Алба и Педро Паскал са направо екстремни в това отношение. Знаехте ли, че нашите мускули средно работят на 60-70% от силовите им възможности? Имаме вътрешен регулатор, който ограничава да ги използваме в пълния им капацитет, за да избегнем нараняване. В екстремни, животозастрашаващи ситуации, мозъкът изключва тези регулатори и буквално можем да използваме мускулите си на 100%. Ноктите ни, макар и твърди, могат да абсорбират вода по-добре от някои части на кожата. Те, както знаем, са изградени от кератин, а плочките им са порести. Буквално могат да приемат вода около 30% от теглото си. Затова не е препоръчително да си режете ноктите веднага след баня, защото могат болезнено да се скъсат. Мускулите, които помагат на очите ни да фокусират, правят по 100 000 движения на ден. Ако мускулите на краката ви трябва да извършат същото количество движения като тези на очите, ще изминете между 80 и 100 км. Завършваме с факта, че всички ние сме почти еднакви. 99,9% от нашето ДНК съвпада с останалата част на човечеството, а разликата е само 0,1%, което обаче дава това жестоко разнообразие в света. Ето тук съм събрал цяла една компилация с още супер интересни факти за тялото ни. Цъкнете, аз ще ви очаквам там.